Никой не планира да направи един залог и да съсипе живота си. Не. Хазартът започва случайно, в ден, когато родителите ти не те разбират или пък гаджето ти те е зарязало. Мотаеш се сам или с приятели, леко скучно, малко самотно, някак прецакано. Светът си вее и изглежда скапано място. Липсва нещо, трябва по-силна емоция. Сварка или белот, аталончета и билярд. Но нека да е навързано, че да е яко, вълнуващо. Или отиваш в казиното, то е лесно достъпно. Вътре е шумно, навсякъде светят екрани с обещания за големи печалби. Няма часовници, да не ти пука за времето. Живи игри, ротативки, рулетки и еврофутбол. Ще вкараш малко пари, е така. Просто за тръпката. Тук виж върже и... Здрасти! Първия път обикновено печелиш. За да ти хареса, хазартът ще те излъже. Ще блъсне адреналинът ти на високо. Ще ти прошушне, че си велик. Че вадиш пари без усилие. Че си оправяш живота. Че ето така си щастлив. Хазартът винаги лъже, като приспива всяка болка, за да заложиш пак. А още дори не знаеш какво е болка. Какъв удар ще ти нанесе хазартът. И че единствената ти печалба е мястото ти в ада на една от най-тежките зависимости. Да, пътя е толкова кратък. И слушай ме, ако не вярваш. След първата печалба следва интересното. Залагаш пак, и пак, и пак. Губиш. Губиш представа за пространството и времето. Не разбираш, че са изминали часове, дни, месеци, години. Животът ти. Уж печелиш, а парите свършват. Изтичат. Ротативките шумят, рулетките се въртят, кропиетата фалшиво усмихнати. Кафенце, безалкохолно, цигари, безплатно. А нещо по-твърдо, също безплатно. Ами дайте едно от безплатното, което обаче плащаш с живота си. Здрасти. Зависимостите често се кръстосват. Бутилките, дозите и залозите се увеличават. Алкохола се смесва с дрогата, а рулетката край тях се върти. А на теб ти трябва все повече пари, за да храниш умопобърканата си страст извън реалността си. Затова пропускаш момента, когато главата ти бръмва. Май трябва да спра да залагам, но не спираш. После време е да престана, но продължаваш. Като слепец не виждаш, че уж печелиш, но само губиш. Звъниш за заеми на приятели, губиш. Теглиш кредити, губиш. Залагаш лаптоп и телефон и изнасяш златото от вкъщи, губиш. Бъркаш чантата на мама и в портфейла на татко, губиш. Измъкваш всичко ценно и го залагаш, губиш. Бързи кредити, заложни къщи, лихвари, губиш. Изхвърлят от дома ти, но пак играеш и губиш. Губиш. Губиш всичко, което отдавна нямаш. Здрасти! Не те ли предупреждаваха, че хазартът е ненаситен и е до гроб? Че ще отвлече тялото и ума ти, образованието, уменията и талантите ти, парите, имотите, близките ти, а животът ти страховито ще се смалява и ще изчезва от очите ти. И ето, пред тебе вече зеят само улицата, затвора, лудницата или смъртта. Да, кратък е пътят. Как се случи и кога? Нали не планираше да се самовзривяваш? Здрасти! Хазартът не е забавление, както те убеждават билбордовете и рекламите. Те не ти казват колко бързо хората губят ума си и всичките си притежания и как обезумели скачат от покривите. Там не пише, че хазартът е симптом на тежко духовно заболяване и че не се бори за парите ти. Има се достатъчно. Искате с пари само за да те изплюе с презрение, когато те свършат. Хазартът воюва за нещо далеч по-голямо. За душата ти. Целта му е да ти вземе светлото, доброто, човешкото и с наслада да гледа как пропадаш в бездната на помътеното си безумие. Хазартът ти иска обезличен, обезчовечен. Хазартът си има закони. Основният там няма печалба. Каквото и да спечелиш, пак ще го загубиш. Но най-вече губиш себе си. Здрасти! Може да се случи на всеки. Без значение от възраст, раса, пол, образование, семейно положение. Хазартът е объркващ, коварен и всемогъщ. Влезеш ли в капана му, рано или късно ще станеш престъпник. Ще лъжеш, манипулираш, крадеш, просиш, проституираш. Ще трупаш планини от дългове, срам, вина, безсъние, депресии, панически атаки, скърцане с зъби и разкъсващи болки.
Ще се молиш да спреш, но обсебено няма да можеш да спреш да залагаш. Наживо или онлайн. На ротативка, рулетка, еврофутбол, покер маса, все едно на какво, защото ще мислиш само за хазарт, а ако въобще успееш да заспиш, ще го сънуваш. Ще изтрещиш, ще откачиш. Сам няма да можеш да се познаеш. Сам няма да можеш да си се спомниш. Ще си смазан и унижен, ще си в тъмното и страшното. Без посока и часовник. Съвсем сам. И напълно безсилен. Здрасти. Милиони хора по света са го преживели. Малкото оцелели ще ти кажат: никога не посягай към първия залог. Защото хазарта е лъскава огромна лъжа, която те опоява с лъжи за лесни печалби, за да те качи на въртележката на ужасите си. Повярвай на препателите. Оттам трудно се слиза отново на белия свят. И често това се случва още след първия залог. Или след втория, или след третия. Всеки преминава границата при различен залог, затова не започвай. И когато родителите не те разбират, или гаджето ти те е зарязало и светът се е поскапал, не ходи на мрачни места без светлина и часовници. Вместо това потърси истински приятел. Иди в планината. Прочети книга. Разходи се в парка, карай колело. Скачай с бънджи. Учи. Надграждай себе си. Катери нагоре към по-добрата си версия. Движи се, дишай и живей. Здрасти! Нямаш по-ценен джакпот от живота си. Ти самият си голямата си печалба и заслужаваш наистина да бъдеш щастлив. Не си създаден да сееш разруха и хаос, а си създаден за велики, красиви дела. Не спирай часовника на живота си и пази вечната си прекрасна душа.